кой беше днескашния клип, ще говорим за новия Свети Валентин евент в Fortnite или Shared Life евента, който ще излезе днеска на 8 феврари. Също само искам да напомня, че скоро ще направя Q&A, така че ако имате някакви въпроси, ги оставите в коментарите по този клип и ще опитам да говоря на колкото може повече. Сега, нека да почнем с видеото. Първото нещо, което искам да кажа е, че този евент всъщност е доста голям. Има някои неща, които са доста важни. Така че нека да почнем с първото нещо. Първото нещо е Support Creator Reward. Какво означава това? Получавате специален скин за оръжия, ако сте съпортнали Creator или поставите Creator код в Fortnite Item Shop между 8 феврари от днеска до 22 феврари. Така че ако съпортите Creator или поставите Creator код в Fortnite Item Shop между 8 и 22 феврари, ще получите скин за оръжия. В момента на екрана ще видите как изглежда скина. Това е много яко. Също буквално това се отплащат на хората, кейс под Creator Code, което е много яко. Също може получите скина за оръжията, когато излезе патч 7.4. Също ще има нови чаленджи и нови реворди. Epic мисли за хората, където са направили вече 10 седмици и сега няма какво да правят. Но вече имат. Ще има нови чаленджи, които ще излезнат с патч 7.4. И всички играчи, не е нужно да си направят 10 седмици, може да не сте ги направи, ще пушат Overtime Challenge. Какво означава това? Ще пушат 5 нови реворда, които включват новия скин за оръжията и нов Skydiving Trail. Също за хората, които си купили Battle Pass, ще получат още други реворди, които включват Unlockable Style за Трок, Powder и Ланзи. Скина в момента може ги видите на екрана как изглеждат. И често казвам, изглеждат доста яко. Мен лично ма кефят и тази скина повече от оригиналния вариант. Така че браво Epic, смисъл, това е хубаво. Също има Double XP Weekend, че хора, които играят между 15 и 17 февраля и 22 и 24 февраля, ще получат двойно XP, което е винаги хубаво. Също има ново Island Frenzy. Това, доколко знам, означава, че както влезете в Creative мода, имате различни портали и там имате различни острови, които са направени от хора. Та от 12 февраля до 22 февраля всеки ден тези острови ще се сменят, така че имате много голямо разнообразие какво да играете в Creative. Също има нов Competitive Event, който ще се стои по време на този месец. Това, което е много яко за този евент е, че ще се играят няколко placement матча по времето на 9 и 10 февраря и след това ще ва слага в дивизии според това колко добре са представили в тези плейсмент матчове. Това е буквално ранкет и е много хубаво, аз често казвам, много се радвам, че ще има нещо такова и се надявам в бъдеще да експериментират още с това нещо. Така, да, ще играе някои плейсмент матчове и ще ва плейсва в някои дивизии. Четете дивизии, които мои съпадници е Open Division, Prospect Division, Contender Division и Champion Division. За да отключите следващата дивизия, трябва да получите значка в някакъв от дейли сесиите на някои от тези дивизии. Ако успеете да отключите Champion Division PIN, ще отидете директно на Champion Division Finals, които ще се проведат на 23-24 февруари. Димек, това ще е нещо като големия финал за най-добрите хора, които участват в този евент. Също гледа, че ако мините дивизия, ще получите нов спрей, който в мен ще го видите на игра, на което е доста яко често казано, ще е нещо рядко, така че това е хубаво. Също евента продължава до 27 февраля, точно преди 7 сезон да свърши и 8 сезон да дойде, което е много хубаво, така че имаме доста какво да правим докато дойде 8 сезон. Така че беше всичко от този клип, хора, моля, абонирайте се, харесайте, коментирайте, и до следващия път. Тъй, че до тогава, бойс.